Добро утро, Бургас! Във вторник, 20 юли, започва сутрешния блок на телевизия канал 0 на Илин ден по-старому. Днес отбелязваме свети пророк Илия, покровителят, грамотвержецът на моретата и океаните. Днес морето е опасно. Това си го знаем всички, които живеем край морето. От години се носи и поверието, че си взема курбан. Между другото и мюсюлманите днес отбелязват курбан байрам. Така че празнично е. Светец пророк Илия, не е само опасен светец, напротив, той е и покровител на много хора, така че да отбележим празника и с честит имен ден на всички, които носят това име и неговите производни. Тази сутрин в студиото имаме интересна тема. Тя е свързана с отбелязването на 110 години от българо-испанските отношения. Домакини и организатори на тези събития са от Държавния архив. Данка Георгиева ще бъде тук в студиото с една интересна атрактивна изложба, която са организирали, и с много интересни факти от историята, свързани именно с това дългогодишно партньорство и сътрудничество с Испания. Испанският посланник беше в Бургас. Имаме и интервю с него. Имаме и спортната рубрика с Мера Ибрям в края на предаването. А бонусът днес е черноморски фар. Сега започвам с новините. Нови мерки в цяла Европа при разпространението на коронавируса. Знаете, с заповед на министър на здравеопазването вече бе актуализиран и нашия списък. Списъкът на България за държавите по цветови зони и държавите, за които е налице информация за влошаване на епидемичната ситуация. В червена зона вече попадат Република Кипър, Обединено кралство Великобритания и Северна Ирландия, Кралство Испания, Фиджи и Емирство Кувейт. Гражданите на тези страни няма да бъдат допускани на територията на България. Това съобщиха от прес-центъра на Министерството. Забраната е валидна и за туристите от тези страни. Изключение се прави само за българските граждани, пристигащи оттам. От днес български граждани или лица с статут на постоянно, дългосрочно или продължително пребиваване на територията на България или член на неговото семейство, в това число и деца, които пристигат в страната от държава в червена зона и не представят на органите на граничния здравен контрол отрицателен резултат от проведено до 72 часа преди влизането в страната изследване по метода на верижна реакция, считано от датата на пробонабиране, се поставят под карантина за срок от 10 дни в дома или в друго място за настаняване, в което лицето е посочило, че ще пребивава, с предписание издадено от директора на съответната регионална инспекция, посочват съобщения от ресорното министерство. Пристигащите от Русия и Португалия се допускат на територията на нашата страна при представяне на валиден цифров COVID-сертификат на Евросъюза за изследване или аналогичен на него документ, показващи отрицателен резултат от проведено до 72 часа преди влизането в страната PCR-изследване. Пристигащите от тези държави български граждани и лица с статут на постоянно, дългосрочно или продължително пребиваване на територията на България и членовете на техните семейства, които не представят такъв документ, се поставят под 10-дневна карантина. Директорът на съответната регионална здравна инспекция може да отмени тази карантина при предоставяне по електронна поща на документ, показващ отрицателен резултат от проведен до 24 часа от влизането в страната PCR-тест. Днес очакваме новини от парламента. Преди да започне официално работа, парламентарните групи се събират, за да обсъдят кандидатурите си за председател на Народното събрание. От Има такъв народ не потвърдиха, че отново ще предложат Ива Митева. ГЕРБ е възможно да не посочат свой кандидат. От БСП направиха заявка, че са готови да направят предложение кой да оглави 46-тото народно събрание. Демократична България
България ще обсъждат те първа кого да подкрепят. Изправи се мутри вън, стана ясно, че са готови да подкрепят Ива Митева, а Татяна Дончева е тяхната номинация за заместник-председател. ДПС за сега не споменават име на кандидата си за представител на ръководството на новото Народно събрание. Вече стана ясно, че 46-я парламент ще продължи да работи в старата сграда, само ГЕРБ настояват депутатите да се преместят в ремонтираната специално за целата зала, където заседаваха и преди. Сега поглед към тези, които са избрали да почиват в Бургас или живеят в Бургас, и тези, които са избрали да не почиват. По какви причини обаче? Непланиращите почивка бургазли тази година преобладават. Причината повечето от тях да не предвиждат лятна ваканция до друга дестинация у нас или по света през този сезон са икономическите затруднения, най-често заради пострадалия им семеен бюджет от кризата с пандемията. Повечето бургазли тази година ще останат да летуват на бургаския плаж. Причините са, че местните жители предпочитат да са на плаж близо до дома – Народното море. То е по-евтино, а и финансите на хората са кът след дългите месеци на изолация и най-вече след големите финансови ограничения след коронакризата. Повечето семейни възрастни двойки признават, че предпочитат безплатните шезлонги и чадъри на близкото море на бургаския плаж в сравнение с дългите и скъпи дестинации по екзотичните плажове. Сме ходили до Гърция преди, но да я погледнем какво е Гърция, до Македония, но да плажа като сме ходили бургаския плаж и то северния, защото живеем наблизо. Не ни хареса. Ние не бяхме на плаж там, просто на екскурзия. Но нито Турция не хареса, нито Гърция като бях. Специално аз предпочитам наистина Бургас, защото е град, не е село. Живели сме и по селата, но града има повече възможности, повече разнообразие, повече различни хора, туристи. И като цени, мисля, че не е скъпо. Все пак има и такива, които предпочитат да летуват и до по-екзотични дестинации през това лято. Това са по-младите и настроени за пътешествия хора, които събират средства за лятно пътуване отдавна или пък ще вземат финанси от своите родители. Но в Гърция бих предпочела аз по принцип. И бих предпочела някъде и аз другаде. Аз съм била в Турция и много ми хареса. И бих повторила пак. Аз съм ходила в Гърция и повече ми хареса там, по-чисто е морето и беше по-приятно. Тук е по-добре, според мен, отколкото в Гърция и Турция, защото е по-евтино. Като цяло обаче, по-икономичният близък плаж за почивка на българите остава приоритет за тях. Така справката показва, че над половината от планиращите почивка през този сезон ще изберат отново българското Черноморие. Спрямо предходната година се отчита значителен спад на хората, планиращи своята почивка. А ако тя е планирана, е с продължителност не повече от 2-3 дни. Малко повече от месец преди старта на новата учебна година, глад за учители, но не от всички специалности, а по математика. Това принуди директори да вдигат заплатите конкретно за тези специалности на учителите. Проверка показа, че стартовото възнаграждение може да надхвърли 1600 лева за учител по математика. Това е с около 300 лева повече от минимума за старши учител. За трудностите, които срещат намирането на преподаватели по математика, споделят директори основно в големите градове, но и в по-малките населени места. Математиката е сложен предмет, изисква опит и по-специфични умения, особено за преподаването, и така мотивират всъщност повишаването на заплатите и по-високите предложения от 1600 лева за такива преподаватели. Продължаваме сега с атрактивни кадри. Те са от Царево. Майстори на скейтборда мериха сили край морето. Царево беше домакин на единственото скейт състезание в Европа за този сезон. То се нарича Цар Атак. То се състоя за първа година в морския град. Най-добрите български скейтери се срещнаха с конкуренти от още няколко държави. Мартин кара скейтборд от 8 годишен. Разказва ни, че от малък живее на ръба, но въпреки това не използва предпазна екипировка. Аз съм роден в град Петрич и
Там нямах такива рампи и хора, които да ми показват, и започнах сам на улицата. Слава Богу, не съм имал много сериозни контузии. Тук-там съм си щупал китката. Всеки спорт крие опасностите си, но всичко е до теб самия. Като те е страх, обикновено е много по-голям шанс да се нараниш. Упоритост и смелост, но не в прекалени дози. Според Мартин, това е точната формула за успех. През годините той е печелил десетки международни състезания и европейски шампионати. Последно участва и в световно първенство по скейтборд. Световната купа беше 2019 година в Прага, в Чехия. И завърших на 35-то място. Така, нали, няколко човека преди да влезна на полуфинал или квалификации. Но като цяло гледам за напред, защото това беше, нали, преди 2 години. Сега има и тази година, септември месец началото. Ще отида и ще видим как ще се представя. Силна емоция и огромна доза адреналин. Така протече скейт състезанието Цар Атак. 30 скейтери от цялата страна, както и от Дания и Сърбия, едновременно се забавляваха и съревноваваха за първото място. Участниците представиха умения в два стила – стрит и каране в басейн, което все още у нас е малко познато. Това е измислено сърфистите 60-те години, когато са нямали вълни, са си махнали, сложили колелца на сърфовите и така това нещо е възникнало. Реално скейта е възникнал за първи път по този начин. Този спорт не е ли опасен? Не, грам не се притесняваме. Децата са още по-безстрашни. Колкото и да е стрит, колкото и да е такъв underground спорт, си има и своята състезателна, как да кажа, част, която се изразява в такива ивенти. Трябва да има повече такива места и повече такива състезания, за да могат децата се събират и да спортуват. Въпреки емоцията по време на състезанието, любителите на екстремните спортове споделят, че нямат подходящи условия, където да провеждат тренировки и състезания. За радост вече има няколко такива — Бургас, тук Царево, Поморие, Добрич, но и за голяма жалост няма такива в най-големите градове, което вече е срамота. Това нещо е олимпийски спорт. София, хиляди деца буквално спортуват, Пловдив. Няма адекватна спортна площадка. В скейт състезанието Цар Атак най-добрите спортисти получиха парични награди и отличия за успех. Те вече се подготвят и за участието си в Бургас Скейт Оупън през август, което е най-голямото за сезона. Днес се очакват подробности от доклада на Европейската комисия за върховенството на закона в европейските държави. Очаквайте подробности. Иначе 23 магистрати, 15 прокурори, 2 следователи и 6 съдии са депозирали до този момент заявление за участие в процедурата за подбор на 6 европейски делегирани прокурори от нашата страна. Но заради възможността документи да са подадени и по пощата, е възможно бройката им да нарасне, съобщиха от Висшия съдебен съвет. Срокът за подаване на заявление изтече на 16 юли. При първата процедура мераклиите бяха 31, от които прокурорската колегия избра 10, одобрени обаче бяха само 4. А шефът на Европейската прокуратура Лаура Кьовеши, тя наскоро беше у нас, настоя за бързо попълване на бройката. В състезанието сега ще участват и 2 спецсъдийки – Елена Попова и Велислава Ангелова, 2 от Софийски градски съд, 1 от окръжен съд Варна, както и от Софийски районен съд са кандидатите. Сега поглед към света, първо към неприятни ситуации. Освен челодаване в вода, Европа има огромни проблеми отново с вълната от коронавирус и опитите да я спрат с засилена вакцинация. Засилиха се обаче и протестите срещу вакцинацията. 2 центъра за ваксини са почти унищожени във Франция. Страната е разтърсена от масови протести заради въвеждането от правителството на по-строги правила за борба с COVID, ограничения, изисквания към определени професии да се вакцинират задължително.
Център за вакциниране в Югоизточна Франция е бил разрушен и наводнен с пожарни маркучи, съобщиха властите. През уикенда друга клиника в югозападната част на страната е била частично унищожена след опожаряване. Във Франция над 100 000 души излязоха по улиците на големите градове, за да протестират срещу правилата, предназначени да се справят с нарастващия брой на заразените. Противоречивите мерки включват задължителни вакцинации за здравните работници и здравни карти за достъп до повечето обществени места. Критици обвиниха правителството на президента Емануел Макрон в нарушаване на техните основни права и свободи. И една световна новина, която ще продължим да следим и следващите дни. Световен шпионски скандал с подслушване. Правозащитници, журналисти, адвокати по целия свят са били обект на следене от авторитарни правителства, не се посочва кои. Те са използвали хакерски софтуер, продаван от израелска компания, специализирана в технологиите за наблюдение. Разследване. И накрая нещо по-хвърчащо, да го наречем. Американският милиардер Джеф Безос и тримата души от екипажа му, които ще летят, тренират твърдо кацане като подготовка за първия полет до началото на космоса с апарата New Shepard на компанията Blue Origin. Първият суборбитален полет с непрофесионален екипаж на New Shepard ще започне от пустинните равнини на Западен Тексас. Това ще е важен тест за 18,3-метрови апарат, който е напълно автоматизиран. Успехът е много важен за привличането на клиенти за космическия туризъм. В 11-минутното пътешествие ще участват най-възрастният човек, желащ да лети в космоса. Това е 82-годишната Уоли Фънк. И най-младият, 18-годишния бъдещ студент по физика Оливър Дамен. Той е първият клиент на Blue Origin, платил за космическия си полет. С основателя на Blue Origin Джеф Безос ще лети и брат му Марк Безос. Автономният суборбитален апарат New Shepard е комбинация от ракета и капсула. Той ще излети от площадката в Западен Тексас, САЩ на 20 юли. Това ще е първата непилотирана космическа мисия с цивилен екипаж. На полета няма да има професионални астронавти или пилоти. Тренировъчната програма на Blue Origin се състои от лекции по безопасност, симулация на космически полет, информация за ракетата и начина й на работа, инструкции за реенето в кабината при липса на гравитация. И накрая отново честит имен ден. Свети пророк Илия отбелязваме днес по стар стил. По-новому ще го отбележим пък на 2 август. Дано да бъде добър и да не взима жертви в морето. На Елин ден се правят курбани за здраве. Съществува поверие, че морето взема най-много жертви. Народната традиция повелява на този ден да не се работи, да не се разсърди свети Илия, който е почитан като господар на летните небесни стихии, грамотевиците и градушките. Да му се помолим днес да няма такива природни бедствия, които наистина зачестиха напоследък, но и самите ние да бъдем по-отговорни към природата. Продължаваме с прегледа на печата, веднага след което гостите ни бъде Данка Георгиева от Държавния архив за гостуването на испанския посланник, негово происходителство Алехандро Поланко и за проявите свързани с 110 години от българо-испанските дипломатически отношения. Утро Бургас продължава. Имаме черноморски фар днес с водещо заглавие, също свързано с ваксините. Да, лято е, всички сме безгрижни, радваме се на морето и слънцето и така трябва да бъде, но идва есента и отново пред нас се изправя COVID-опасността, която вече е така с доста засилени, с доста големи цифри в Европа. Няма да унищожават ваксини в Бургас.
твърди Черноморски фар, тъй като много ваксини ще бъдат унищожени, знаете, беше съобщено, в България заради изтичане на срока им и заради това, че няма никакъв интерес към ваксинирането в България. По-скоро чужденците от Европа като дойдат и бягат да се ваксинират на нашите пунктове, тъй като в техните държави се чака дълго и няма достатъчно ваксини. Тук има ваксини, обаче българите не вярват все още в коронавируса, нито в ваксините, или пък вярват в това, че ги пръскат и ще ги чипират. Както и да е, ходим по ръба, за да не бракуваме, заяви шефът на РЗИ и Бургас. Слаб интерес през лятото, едва по 600 на ден се имунизират. Бургаската здравна инспекция нямат ваксини с изтекъл срок на годност и няма да унищожават такива. А тук здравните власти успяват да балансират и да не задържат ваксини, а като разберат, че не могат да ги реализират, веднага ги преразпределят на други области. Браво, това е, нали, едно гъвкаво справяне с ситуацията. В момента има слаб интерес заради летните месеци, разбира се, и привидното неприсъствие на вируса. Както винаги, българина вярва, че нищо няма, всичко е отминало, всичко е приключило, което съвсем скоро ще разберем, че не е така. Орнитолог предупреждава, птиците причиняват токови удари. На четвърта страница прочетете още за рисковете и за птиците, и за загубите на електроразпределителните дружества, и за това как се справят и защитниците на птиците, и служителите на ИВН. Гасеници глъзгат дърветата. Нова опасност за дървесните видове. Много насекоми и животини се развъдиха заради многото дъждове, голямата влага и в момента голямата жега. Знаете, пръска се срещу комари непрекъснато, но непрекъснато има и то няколко вида. Аз такова чудо не помня скоро. Мухи, комари, всякакви гадини сега са познали и гасеници. Песимизъм сред пчеларите за тази годишните добови от мед. Прочетете на страница 10-та, защо са притеснени те. На страница 3-та пък заглавието ГЕРБ СДС с победа в открито море. Знаете, в деня на изборите на 11 юли ви представихме репортаж за единствения кораб, на който имаше мобилна предизборна секция, секционна избирателна комисия имаше там за гласуване в открито море, за хората, които желаят и са на плаване. Тук са отчели, Черноморски фар отчита, че там ГЕРБ СДС е с победа в открито море. Сега поглед към труд. Вестник Труд. Прибират ни 200 лева с обаждане от Сейшелите. Възраждат стара измама с импулсни телефони от екзотични страни. Внимавайте, следете кодовете най-добре, ако не е с български код, изобщо не отговаряйте. Внимавайте с позвънявания от кодове 248 и 256. Номерата на жертвите се генерират от компютър на случайен принцип. Разбира се, друг е въпроса. Как са генерирани тези данни. Измамници звънят от импулсни телефони с кодове от Сейшелите, Уганда или Буркина Фасо. Все много екзотични места с населени с едни много екзотични хора. Те източват по 7-8 лева на минута от сметките ни. Ако се полюбопитстваме и се заинтересуваме да се обадим, да видим кой ни търси с код 248 или 256. Ожилването става по три начина. Първия, ако се отговори директно на позвъняването. Втория, ако се върне обаждане особено. А третия, когато се получи SMS с линк, при влизане в който се попада в платен трафик, от който няма мърдане. Ден на българската дипломатическа служба отчита тук министър на външните работи, се срещна с клуба на чуждестранните посланици. Ето и тази сутрин при нас е ден на посланик, на посланика у нас на кралство Испания, който гостува в Бургас по повод 110 години българо-испански дипломатически отношения. И още нарастват цените и търсенето на жилища на страница 20-21. Политическият хаос е само видимата част на айсберга, предупреждение на доктор Станислав Бачев, и милиционерски бутуш цапа правосъдието,
тема на 14 и 15 страница. На 18-та пък може да разберете как турци и китайци получават български паспорти срещу инвестиции. Е, поне срещу нещо. И то нещо много важно. По този начин обаче турци и китайци получавали достъп до страните от Европейския съюз. Винаги трябва да има взаимен интерес. Важното е иначе нещата да вървят и тези инвестиции да водят до така добри доходи и данъци, които да влизат в България. Разбира се, че има и други важни неща. Прочетете ги важни подробности около това, около тази тема на страница 18-та за гражданите, чужестранните граждани, които са придобили българско гражданство през 2020 година. Останете с нас. Продължаваме с госта ни в студио Данка Георгиева от Държавния архив. След малко. Добро утро, Бургас, продължава. Както вече ви съобщих, тази сутрин в студиото е Данка Георгиева от Държавния архив Бургас. Здравейте, добре дошли при нас. Този горещ юлски ден, навръх Илин ден. Да, така е. Веднага ще попитам, кога всъщност навършиха 110 години, се навършиха от българо-испанските дипломатически отношения, защото това ще е темата ни на разговор тази сутрин, госпожо Георгиева. През 2020 година се навършиха 110 години. Дата има ли? И не би трябвало точно да кажем дата, но на 8 май 1910 година испанския крал уведомява България, че така създава дипломатическо представителство, което е за България, Сърбия и Румъния. И малко по-късно, на 20 януари 1911 година, тогавашния дипломатически представител на Испания връчва акредитивните си писма на цар Фердинанд. Реално дипломатически отношения се осъществяват след като България извоюва своята независимост през 1908 година и де юре има също свободата да осъществява тези контакти. В тази връзка на посещение в Бургас беше извънредния пълномощен посланник на кралство Испания у нас, негово превъзходителство Алехандро Поланко. Имаме интервю с него. Ако остане време, обаче ще го покажем днес, ако не друг ден. Сега ще разкажем госпожа Георгиева, които бяха домакини на това посещение, както и община Бургас в лицето на информационния център в новата библиотека, както сме свикнали да наричаме. Така че да разкажем, госпожа Георгиева, за събитието, за посещението. Разбира се, реално това е една изложба, подготвена от Държавна агенция архиви и посолството на Испания в България по повод годишнината. И така предложението от страна на Испанското посолство към нашата агенция, тя да бъде представена не само в София, защото тя беше експонирана в София, но и в няколко големи града на България, от които е и Бургас. Разбира се, с съдействието на община Бургас, с домакинството на община Бургас, ние сме разположили на първия етаж в Центъра за съвременно изкуство и библиотека. И гражданите на Бургас и гостите на Бургас могат да я разгледат до 29 юли. Така че по този повод, по повод откриването на изложбата и гостуването на изложбата в Бургас, пристигна и лично, да, негово превъзходителство, посланник. Да, господин Поланко. Как оцени той така представенето на изложбата и какво съдържа тя основно, какво представя? Ами, да, негово превъзходителство дава много висока оценка за изложбата. Разбира се, аз мисля, че ние чрез това, което показвахме като оригинални документи, съхранявани конкретно в архива в Бургас, успяхме и до известна степен малко да го изненадаме или така да му разширим малко повече погледа върху
целият исторически процес. Иначе самата изложба показва наистина установяването на дипломатическите отношения, съответно в снимки, документи, да, съответно, разбира се, повече са снимките, защото за една изложба това е по-важно, да, и по-възприемащо се. Но така, първите стъпки на откриването на легациите в двете държави. Разбира се, може би ще е интересно да спомена, че реално първо представителство на Испания в българските земи, казвам го така, защото е преди освобождението, е установено в град Варна през 1867 година. Но впечатлена от работата на колегите, защото тя е превъзходна, така проследих много повече и назад във времето българо-испанските и испано-българските взаимоотношения, защото изложбата започва с информация, например, кога за първи път се среща думата българин в испански текст, и това се оказва, че е 13 век. 13 тогава, когато, нали, наш цар е Иван Асен II. Така да. Че нашите взаимоотношения или знанието за двата ни народа, за двете народности по-точно, датира много по-рано. Български учени са се възползвали и продължават да се възползват от единствения запазен илюстрован препис на труда на византийския летописец Йоан Скилица, който се намира в Мадрид, в Националната библиотека на Испания, и който е с 567 миниатюри, които немалка част се отнасят и за историята на българите по това време. Между 811 година, времето на Крум, и 1057 година, нали, няколко века. Така че мисля, че изложбата съдържа много повече информация и така много повече идея за взаимоотношение между България и Испания, отколкото сухото, да речем, да кажем, че са само 110 години. Заради това сме подчертали, че са дипломатически отношения. Всъщност са много-много по-стари, както разбираме. Донесли сте ни тук различни документи, които се съхраняват в Държавния архив Бургас. Разбира се, сте избрали по-любопитните, по-интересните, макар че още по-подробни и сериозни факти и снимки могат да видят на изложбата, която, пак повтаряме, е в новата библиотека в Бургас. Посетете я, разгледайте, наистина има интересни неща. А вие какво избрахте да ни донесете? Ами аз се постарах така леко да проследя в годините наистина взаимоотношенията между Бургаския регион и Испания, защото те наистина десетки години продължават по-близки. Може би да покажа първо едно писмо между Горския кооперативен съюз в София и Странджанския горски районен кооперативен съюз от 1931 година. И тук мога да кажа, че така става ясно, че са се интересували от Странджанския съюз какво се случва с различни икономически договори, подписани между двете страни, и по-конкретно за износа на дървени въглища. И вече през... Тогава такава търговия се осъществявала точно така. Испания. Както знаете, в Странджа са се произвеждали много. И, например, има няколко документа това от 36-та година. Не, това е телеграма. Телеграми, така може би, вашите зрители
или са забравили, нали, какво да, представлява когато тогава. Когато комуникирахме с да. Телеграми. То... Да, но тази е от 1936 година, в която, нали, наистина в телеграфен ред, но с доста по-обемно съдържание, се говори колко тона, хиляди тона могат дървени въглища да бъдат изпратени в Барселона. Тук е доварна, нали, едно заявление веднага да се уреди параход за 1200 тона дървени въглища и се казва, че ще се товарят от Резово, Ахтопол и отиват да. До Барселона. Така че... Доста големи количества явно да. Са били търговските отношения. Количества въглища е доставила България на Испания. Интересно да, документ. Може би конкретно към Барселона, защото преписката обикновено винаги Барселона се споменава, нали, като крайна точка в Испания. Не бих казала, че сме снабдявали сигурно града с дървени да. Въглища, но сме се постарали в това време. Имало е такива развити търговски отношения. Да, така да точно така. Това този е също, също да, е то е в да, контекста на тази преписка, но след това можем да проследим доста по-късно вече. Смисъл казвам по-късно, защото наистина подбрах малко документи, няма как да покажем всичко на вашите да. Зрители. Нека посетят но... изложбата, пак казваме. Точно така. Да. Разбира се, тези документи, те могат да ги видят само вече в архива в Бургас, защото няма как да, нали, там, да останат да. Там. Да. Но това са, например, програми на нашата филхармония за прибиваване и изнасене на концерти в Испания. Ето, че не е само дървени се, въглища, не е само леко търговски. Леко обърка хронологията, но това няма значение, защото говорим за 1995-1997 година, но имаме но в същото време... Но тук показваме разнообразието от отношения, че имаме и много активни културни да. Отношения и продаваме и култура, не е само въглища. Точно така. Или поне правим обмен на култура. Обмен, да. Защото това е пък програмата на хор родна песен за прибиваването в Испания между 29 октомври и 9 ноември 1980 година. Разбира се, те са изнасяли малко повече концерти, но точно тогава те са участвали в един хоров конкурс в Тулоса. И са спечелили два златни и един сребърни медали от този конкурс. Ето тук, защото ние, нали, веществени неща не пазаме. Това е снимка на медалите. Но, както казах, ние правим обмен на култура, защото хор Орфео Лаудате, който е от Барселона, отбелязва 45-та си годишнина с концерт в Бургас. В Бургас. Така че наистина обмена е сериозен, запазена е ето програмата. Пък на испанската културна програма на гостуването в Бургас, да. На концертите, които са се състояли. Ето това е една от тези информационни дипляни, които са се разпространявали по време да, на концерта. Да, точно така, да, да. Концерт на хор Орфео Лаудате. Също Барселона. Да. Да. Можем да покажем и момент от изпълнението на испанския фолклорен състав по време на Международния фолклорен фестивал през 1978 година. Разбира се, това е единична снимка. Имаме много повече такива снимки и в много различни години гостуват испански състави на този фестивал.
До може коя би... година всъщност обхващат отношенията, съвременни отношения, до съвреме, включени ли са? Да, да, до съвремето, когато гражданите отидат да разгледат изложбата, ще видят и едно табло с една великолепна снимка, да речем, на Христо Стоичков, радвайки се, нали, се след поредния вкаран гол с Барселона, така че... любимия и най-познатия в Испания обичания българин, така точно да го наречем. Така. Но и това, което последно може би ще покажем, оказахме се с една немалка колекция от картички, предимно на Мадрид от 30-те и 40-те години. Набързо мога да ги покажа. Да, и няколко е от Барселона. Така че илюстрираме наистина връзката между двата народа, не само официалните дипломатически, та дори и официалните икономически взаимоотношения, а чисто културни, спортни, социални и абсолютно чисто човешките взаимоотношения между двата народа. Тези картички са вероятно от кореспонденция на бургазли. Бургазли да. От различни... Ето, виждаме от Мадрид. Така е, както знаете. Красиви по време къчета, на... които познаваме и от днес, госпожо да, Георгиева. Така е. Просто да. Те са същите, само че на тези черно-бели кадри. Малко тези... по-различен начин ги да, приемаме. Но тези сгради са класическите стари сгради на Мадрид, които и до днес са си там. Разбира се, в съчетание вече с много съвремени. Ето тук виждаме една по-съвременна сграда. Не, всички картички са от 30-те и 40-те години. Значи, така че явно много модерно да, строителство. Да, по-модерно строителство, наистина. Вече други тенденции. Може би трябва да доуточня, че част от тях са наистина като кореспонденция между участници в Испанската гражданска война, защото и в изложбата може да се наблюдава този момент. Както знаете, нали, Европа се надига в подкрепа на Испанската република срещу така Франко, нали, общо да го кажа, така че... срещу режима на да, Франко, да. Това, което той се опитва да установи. И не е само опит, разбира се, той успява. Но пак казвам, различни аспекти от... Свързани с интереса на бургазли и на българите да, към да. Тази наистина прекрасна страна, към Испания и разбира се и техния интерес към България и Бургас. А дали има елемент така като на морски държави в отношенията, интереса към Бургас? Ето Варна, там, оттам са тръгнали отношенията... Ами, не бих могла да кажа, че при нас, пък и в самата изложба, точно в тази посока се има развиват нещата, но да. Може би трябва да спомена, че и присъства почетния консул на Испания в Варна, господин Досев, който фактически отговаря и за региона на Бургас, нали? По-точно е посредник и за региона на Бургас. Би трябвало да кажем, че заедно с изложбата, която говорим, нали, дипломацията през сърцата на два народа, 110 години дипломатически отношения България-Испания, има една съпътстваща изложба, която показва 26 фотоса на БТА точно в по-съвремен, повечето случаи са от нашето съвремие. И така, мисля, че хората с удоволствие ще разгледат и тях. Те са разположени в като вътрешен двор, който се образува в сградата. Така че могат да се видят интересни неща. И от по-новите може би само да кажа, че нашите млади приятели от гимназия Раковски на самото откриване поднесоха, и което допълнително достави удоволствие на посланника,
нали, своите поздрави, като рецитираха в оригинал Лорка и ни изпълниха испанска песен. За настроението се погрижи и духовия оркестър на общината, така че мисля, че беше тържество. Да, успели сме да впечатлим посланика на кралство Испания у нас. Ето тук да покажем, той остави подарък в тази тематична чантичка. Испания, България, 110 години. И какво имаше в чантичката? Един каталог? Ами да, каталог, флашка. Ето така, да го покажем, и, този каталог. И от една страна, да, това е каталога на самата изложба с встъпителни думи от страна на негово превъзходителство Поланко и председателя на Държавна агенция архиви, доцент Михаил Груев. И след това разглежда изложбата. И традиционно, вътре в каталога са част или всички, всички снимки, да, и документи, да, които са показани. Ето виждаме какво богатство е каталог на изложбата, от документи, да, точно от така. Снимки, а в каталога има и вече много информация, която може да се прочете придружаваща, да, тези, да, снимки. България, дипломация през сърцата на два народа, България и Испания, 110 години дипломатически отношения, е каталога. Тук какво се държа тази папка? Ами тази папка, аз съм взела само папката, но тя, да, е фактически съдържаше и съдържа други материали. Точно от този хоров конкурс в Тулоса, в който участва хор Родна песен през 1980 година. Просто са се постарали испанците и е впечатляваща като, да, визия. Точно така, и като един красив спомен от тези години, от участието, от представянето на нашето хорово изкуство, което винаги се е представило блестящо по целия свят и оставило следа. Как да обобщим накрая, госпожо Георгиева, така впечатленията на испанския посланик от Бургас? Какво каза той? С какви думи се разделихте? С какви впечатления? Ами, да, има великолепни впечатления от града, изрази ги на няколко пъти. Разбира се, той благодари и на общината за гостоприемството. Освен това, може би чрез нас отново и на Държавна агенция архиви за съвместната работа. Ами, разбрахме се, че ще продължим да работим заедно. И че всички тези отношения трябва да продължат. Точно така, да, ние ще продължим да ги документираме. Може би ще продължим и да показваме някои неща, които не са засегнати. Така както се пошегувах и при самото откриване, при нас се съхраняват снимки от участието на Хулио Иглесиас на Златния Орфей през 1973 или 75-та, момента ми обягва точната година, така че можем, мисля, да нещо в тази посока зарадваме, да, аудиторията с снимки, защото той е обичан изпълнител, мисля, че, да, по целия свят. И познат и до днес, и от по-младите хора, заради синовете си пък и Енрике. Да, точно Енрике така. Иглесиас, който продължава да носи неговата, да, слава като негов наследник, но Хулио Иглесиас е голямо име в музиката, така че ще се възползвате от това, че притежавате тук, да, в архива такива снимки. Предполагам, натоварено е лятото за вас, всъщност август месец, вече всички влизаме в ваканция, така че какво да си пожелаем, да се видим на есен. Да, живи и здрави, живи на есен. Живи и здрави и но с... Но бих уточнила, че архива не затваря. Не затваря врати, така, разбира че, се. Да, малко по-малък и по-свит състав. Да.
и по-малко събития, но ние продължаваме да работим. Благодаря, госпожо Георгиева. И сега всъщност поглеждам, че имаме време да покажем интервюто с испанския посланик, което направи Георги Николов по време на това събитие. А през това време, разбира се, очакваме студиото Есмера Ибрям с по-любопитното от спорта. Останете с предаването. Вие сте в Бургас. Какъв е поводът? Ще се вътрем в Бургас, това ще бъде вършен сега. Muchas gracias por la invitación a participar en su programa. Yo estoy en estos momentos en Burgas. Es mi segunda visita a esta magnífica ciudad y vengo con la idea de inaugurar dos exposiciones. Una exposición sobre los 110 años de relaciones diplomáticas entre España y Bulgaria y también una exposición de fotos organizadas con la embajada, por una parte, y la Agencia Búlgara de Noticias sobre figuras y encuentros entre artistas, deportistas y políticos españoles y búlgaros. Много ви благодаря за поканата, участвам във вашето предаване. За втори път съм тук в Бургас, в този чудесен град и много се радвам, че този случай е поводът за откриването на две изложби. Едната е тази на 110 години от дипломатически отношения, другата е фотографии, реализирана с Българската телеграфна агенция, които внасят съприкосновения, се нарича, и се внасят до различни отношения и представители, които са от присъствали в България. Близо 600 години, откакто са пристигнали няколко стотин хиляди евреи от Испания на Балканите. Цифрини. Тоест, управлението в Византийската империя и по-късно в Отоманската империя дава отражение на пристигането на тези испански евреи. Entonces, más que 700 años que han llegado a los judíos desde España, entonces los gobernantes en el Imperio Otomano y Bizantino han influido estas relaciones. Como usted sabe, la historia de la comunidad de sefardí en los Balcanes, en concreto en Bulgaria, es una historia larga. Este fue uno de los primeros lugares donde la comunidad sefardí, cuando salió expulsada de España, vino a instalarse. Y desde entonces eso ha motivado que uno de los factores importantes de relación entre esta zona del mundo y España sea precisamente esa comunidad. España, desde ya hace muchos años, viene prestando una atención especial a esa comunidad. Lo hizo durante la Segunda Guerra Mundial y algunos de los casos, como Julio Palencia, el embajador que estaba aquí en los años 40-43, lo demuestran. Y esa relación especial continúa actualmente a lo largo de los años. Este mismo año he tenido la ocasión de condecorar a Ángel Wagenstein y a Sophie Danone como representantes de esta comunidad. El ladino se mantiene en Bulgaria, y eso es gracias a estos amigos de España y españoles de corazón. Знаете, че това действително са едни много дълги взаимоотношения, откакто казвате вие, датират от толкова години. След като са експулсирани от Испания, евреите се нанасят на Балканския полуостров и затова това се превръща в една много важна зона за тази общност. Испания винаги много оценява тази общност, взаимоотношенията ни в тези връзки са много дълбоки. Имаме посланник, който Хулио Паленсия, който в епохата от 1943 е бил в представител дипломатически тук в България и той е спасил десетки сефардски семейства. Също така, наскоро аз наградих Вагенщайн, сефардски еврей тук в България, с ордени София Вагенщайн, с ордени. А може ли да се смята, че това са големи срещи между двата народа? В
големи в какъв смисъл? Ами, в смисъл тогава идват няколко стотин хиляди човека. За този етап няколко стотин хиляди, това е огромна маса. За кога говорите? За в началото? За, говоря за 15 век. Hablando del siglo XV, han llegado cientos y miles de personas aquí, entonces estamos hablando de relaciones muy profundas, ¿verdad? Efectivamente, la relación con la comunidad sefardí es profunda e intensa, y desde entonces la evolución de esta relación ha ido a más. En los últimos años, sin ir más lejos, el gobierno español ha aprobado una legislación especial para la recuperación de la nacionalidad española de todos aquellos judíos de origen sefardí que quieren plantear esa posibilidad. Muchos lo han hecho, otros no lo han necesitado, pero es un gesto claro de voluntad de reintegración de esa comunidad en España. Действително, точно така е. И в Испания в последните години е направил един много важен жест, с който демонстрира желанието си да реинтегрира сефарадската общност отново в Испания. Одобри се законодателство, което позволява на сефарадските евреи, където да се намират и с каквато и националност да са приели, да възстановят своята испанска националност. Една голяма част от тях са го направили, друга не. Но все пак демонстрира жестът и желанието от страна на Испания. Общите два въпроса. Един е около 500 човека от България участват по време на гражданската война. Как се възприемат това участие? Да. Dos preguntas más. Una es, más que 500 personas participan en la guerra civil en España. ¿Cómo se percibe esto? Bueno, usted sabe que en la guerra civil española ha sido objeto de grandes estudios por parte de historiadores y generó en su momento una gran, digamos, corriente de apoyo internacional a el gobierno republicano. Eso hizo que muchos países organizaran individualmente lo que se han llamado las brigadas internacionales. Y Bulgaria y nacionales búlgaros participaron de forma activa en esa actividad. Esto está recogido en la exposición, como otros muchos, americanos, franceses, y es uno de los momentos, digamos, interesantes de la historia del siglo XX que hay que analizar en ese contexto. Това е един много важен момент от историята на 20 век и който е отразен и тук и в тази изложба. И действително гражданската война предизвиква така сериозен международен отзвук и са организирани така наречените международни бригади, които участват в гражданската война в подкрепа на републиканското правителство и трябва съответно да бъдат видяни от тази гледна точка. Тук имаме и панел, който представя тази епоха. И последният ми въпрос е, няколко стотин хиляди българи има в момента в Испания. Испанското правителство ще съдейства ли, примерно, за някакви курсове или за някакви училища, където да се изучава български в Испания? Actualmente hay cientos de miles de personas búlgaros que se encuentran viviendo en España. El gobierno español ayudaría por ejemplo, a la existencia de centros búlgaros donde se pueda aprender búlgaro en España. ¿Está pidiendo su chico? España es actualmente uno de los países del mundo donde hay un mayor número de escuelas de fin de semana búlgaras, es decir, colegios donde a los niños búlgaros que quieren y sus padres desean pueden llevarlos a estudiar y mantener su idioma y su cultura. Nosotros tenemos una política con las comunidades que viven en España, por una parte de integración, pero por otra parte también de conservar sus raíces. Los búlgaros lo hacen y tienen esa doble capacidad. Por una parte, integrarse, lo hacen muy bien, y por otra parte, conservar sus relaciones con su país de origen. El hecho de que haya una intensísima actividad de vuelos entre España y Bulgaria justifica precisamente en que esa emigración es una emigración que va y que vuelve,
y que hay una relación constante. El gobierno español no puede sino apoyar las actividades que desarrolle el gobierno búlgaro en apoyo de su comunidad. Y precisamente por eso, hace 2 años prácticamente, se inauguró un nuevo consulado general en Barcelona, lo que permite una mayor protección de esa comunidad. También lo hemos hecho en la celebración de las pasadas elecciones. Como ustedes saben, con más de 60 centros de votación, España es uno de los países del mundo donde hay una mayor comunidad búlgara y una comunidad búlgara activa. Nosotros lo apoyamos y todo lo que las autoridades búlgaras puedan necesitar de nuestro apoyo lo haremos con satisfacción. Ние подкрепяме абсолютно всички дейности, които могат да предприемат българското правителство относно българите, които се намират в Испания и въобще всякакви общности. В Испания действително се намира една голяма общност от българи, може би най-голямата, които живеят там. Също така там се намира и най-големия брой от така наречените неделни училища, където българските семейства може да пратят децата си да изучават езика и културата. И това испанското правителство винаги е отворено към тези общности. И каквото и да... И българската общност действително се демонстрира като такава, която се интегрира и която изнася културата си. Това са мигранти, които и се връщат в България, и отново отиват в Испания. Въобще има сериозен обмен между двете държави. Друга демонстрация на това е и почнато консулство българско, което бе създадено в Барселона наскоро. Във всички случаи испанското правителство подкрепя обмена и поддържането на български език и култура и на всички общности, които се намират там. Как е българската общност в Испания според вас? Какъв смисъл? Смисъл като граждани, които живеят в Испания. Възприемате ги за нормални? Como es la comunidad búlgara en España? Si se perciben como gente normal y como se perciben ahí, ¿cómo los ves? La comunidad búlgara en España es en general una comunidad muy integrada. Cada vez más esa comunidad se asienta en diversas regiones por una parte y por otra parte lo hace de una manera natural, sencilla y pasan muy rápidamente a ser considerados como españoles. Es una comunidad excelente y nosotros estamos muy contentos de que vengan búlgaros a España a vivir, a trabajar y también de turismo. Много се радваме, че ние имаме такава българска общност, че са там да работят, да живеят и на туристически посещения. Ние винаги приемаме всичко това и мога да кажа, че българската общност като цяло е много интегрирана. Много добре се слива с местната общност, съвсем бързо започват вече да бъдат считани като местни, така че смятам, че чудесно се е. Благодаря ваше предложение. Това е Добротро Бургас. Видяхте негово превъзходителство, испанския посланник у нас, посланника на Кралство Испания, негово превъзходителство Алехандро Поланко, който беше на посещение в Бургас по повод откриването на изложба на Държавния архив и община Бургас, посветена на 110 години дипломатически отношения. Сега продължаваме с забавното и любопитното от спорта. Есмерай. Вече при нас Есмерай Брям и започваме Есмерай с новини от Бургас. Приятни са новините, с които стартираме златни и сребърни медали от регатата в олимпийските класове. Да, преди това само искам да кажа да честите празника на всички мюсюлмани, които празнуват днес е Курбан Байрам, така че им пожелавам да са живи и здрави. Честит празник, аз също честитих, защото отбелязваме и Свети Илия. Да, тъкмо това щях да кажа. Да, и честитя имения ден на нашия пък председател на Българска паралимпийска федерация, господин Илия Лаов, така че и той да бъде
честит и всички да са живи и здрави и дано да имаме едно по-мирно време, т.е. вече да нямаме такива бедствия и дано природата бъде по-благосклонна към нас и следователно ние да покажем пък, че сме се взели, че сме се получили полуката и това им пожелавам и весел празник на всички празнуващи. Весел празник и аз се присъединявам, за да има и повече спортни събития. И започваме сега с златните и сребърни медали на регатата за олимпийските класове. Да, проведе се държавното първенство за 2021 година. Нашите момчета и момичета не ни разочароваха. Предвид съкратеното време за тренировки, които имаха, защото държавното първенство непрекъснато се променяха датите, но те постигнаха отлични резултати. След едногодишно отсъствие на върха отново е Любен Теникиджиев в клас Лазар Стандарт в категория мъже. В същия клас Климент Саръстов пък завърши на второ място при младежите. Клас Лазер Радиал една точка не достигна на Велека Костова, за да вземе първото място в групата под 17 години. Разкъсано ветрило лиши Велека от участие за 7 и 8 състезателни гонка, което лиши от по-доброто класиране, но въпреки всичко тя постигна страхотен резултат. На първо място пък при младежите в клас 470 и екипажа на Сава Саръстов и Йосиф Кранджиян. Йосиф, който типично участва като състезател на клас 420 на по-малкия двуекипажен клас, замести липсващия титуляр Мартин Гаров, но се справи отлично като го замества, така че това е крайният резултат. Имаме два златни медала и два сребърни от регатата. Само да кажем, че регата е изключителен генерален спонсор е пристанище Бургас, така това е важно да се отбелязва, защото знам, че без спонсори просто нещата... И без тези прекрасни условия, които пристанище Бургас предлага, да предлага и създава за участниците. Да, точно така, така че нека да го кажем. Наистина е, всъщност е доста скъп спорт. Това също не бива да се пренебрегва, пак да го кажем. И затова пристанище Бургас... И напротив Бургас... да се гордеем, че Бургас именно се слави и има такива успехи точно в този спорт, да. Тъй като имаме и базата, и изключителните и талантливи спортисти в ветроходството. Имаме талантливи и футболисти в Черноморец, Бургас. Какво се случва там? Ще има ли и успехи, освен талантливи и способни футболисти? Черноморец Бургас постигна втора поредна победа в контролните срещи в подготовката си. Акулите се наложиха с 2-1 като домакини на Карнобат. Преди това те записаха успех над юношите на Спартак Варна и равенство 3-3 срещу първи отбор на варненци. Това е техен кадър от мача. Така че Черноморец върви към... върви добре в подготовката си. Не мога да кажа същото за нефто химик, защото с 3-0 паднаха, но... нещата са в футбола. Ако дано сега да падат, пък след това да побеждават, нали, в контролите си. Нали, така да кажа, пък в сезона е важно да побеждават. Да. Може би още екипа им не е сформиран, така да кажем, и грубо. Нови попълнения. Дано да се получи така, че и двата ни отбора да се представят силно и да имат успехи. Виж, ще смирай колко съм информирана. Благодарение на теб напоследък и аз виж колко неща знам от спорта, нови попълнения, футболисти. Информирана съм. Продължаваме да говорим за футбол. Сега поглеждаме към нашия известен футболист Стойко Сакалиев. Какви са новините около него? Стойко Сакалиев е новият административен директор на ЦСКА. Това съобщи официалния сайт на Червения клуб. Знам, че бургазлията се присъединява към щаба на старши треньора Любослав Пенев и той направи дебюта си срещу Лудогорец за
Супатани, за суперкупата на България, където пък Лудогорец спечелиха с 4-0. Сакалев е добро познато име на армейската общност. Той е преминал от родния Нефтикоимик през 2004 година в ЦСКА. Така че и става шампион на България с армейците. Очакваше се, но доскоро Стойко Сакалев се изявяваше като професионален колоездач пък в отбора на Черноморец Бургас, което беше доста интересно. Последно беше помощник треньор във втородивизионния футболен Септември Симитли, така че да му е честита новата позиция на административен директор. Ето от успешен футболист започват вече, когато им мине времето и се отдават на позиции да менажират, да ръководят. Някои остават треньори. Знаем, Димитър Бербатов пък се прицели за мястото в БФС, така че ще следим развитието. Разбира се, когато таланта прибави и опита, вече може да се върви напред в тази посока в кариерата. А ние продължаваме напред пак с футбол, обаче припомняме си какво е чернотото и то от един ганайски футболист. Да, на мен лично много ми стана интересна тази история, защото ганайският футболист умишлено си вкара два автогола, за да провали нагласен матч, който се играе за точен резултат в местното първенство. Кашмин Муса се казва от състава на Интер Алайс, разкри, че преди началото на срещата от последния кръг срещу Ащи Голд е чул, че двобоят щял да завърши с 1-5 с цел чернотото. Всичко вървяло според плана до 0-5, когато изведнъж съперникът спрял да атакува. Тогава обаче Муса изненадал всички с два автогола в рамките на 4 минути само и за крайното с 0-7. Тоест, нали, въобще резултата става различен вече. И той казва, че той не одобрява такива практики и затова обещах на треньора, че ако ме пусне в игра, ще проваля договорката. Наставникът, който явно също е бил против случващото се, наистина пуска въпросния състезател като резерва в началото на второто полувреме. И той казва, че после някои от съотборниците му са го поздравили за смелостта. Да, той това самия е истински горд. Бунт. Обаче за другите футболисти и треньори твърдат, че не знаят за никаква договорка. Да. Пък, но от записите пък прави впечатление, че защитниците и вратарят на Интер целенасочено ставят противника да вкара четвърти гол. И го има на кадри, които гледах. Буквално е... Дето се казва, аз мога да го спася. Нали, толкова се мотат, че просто топката минава буквално на забавен кадан, се едно да. Около тях и се правят, че не я виждат. Да. Очевидно е. Но ето, наистина, адмирации на този ганаец, много смел човек. Да, и футболната федерация на Гана сезира местната прокуратура, която е започнала разследване. Да. Ето, че има и все може още да разруши тези порочни хора. Модели. Да. Може да ги разруши. Дано не му се случи пък нещо, защото знаем, че в черното тото там играят парите големи са, играчи и може да бъде големи. И опасно за него. Но наистина адмирации за този смел човек. Сега поглеждаме към един малък 10 годишен, не толкова малък, вече с кариера в тениса, 10 годишен тенисист от България. Той обаче тренира и играе в Съединените щати. Тео Давидов, с какво привлече вниманието ти? Той е само на 10 години, но още преди няколко месеца прикова вниманието на тенис света към себе си, защото той пусна видео, където изпълнява еднакво добре форхенд, както с дясната, така и с лявата ръка. Това е наистина много-много... Рядко среща. Да, рядко е много трудно. Това обиколи множество световни медии. Възходът на талантливото българче продължава с пълна сила и макар да е едва на 10 години, той успя да се класира на второ място в турнир в Америка, където игра в по-голяма възрастова група до 12 години. И на финала в турнира в Орландо той остана сребърен медалист, но все пак съперника му беше доста
доста, беше на 12 години, буквално две глави по-високо от него. Все пак те в момента се развиват. Но баща му казва за Тео, че когато е навършил 8 години, е решил, че той ще започне да играе с лявата ръка, за да може да развие дясното полукълбо на своя мозък. Той е прекалено екстровертен, прекалено пламенен, малко дисбалансиран, така че просто исках да повлия на дясната част от неговия мозък, използвайки лявата половина на тялото му, разказва баща му Калин. Той все пак се занимава точно с йога и с тази философия и се опитват, да. Майка му също, те са бивши спортисти, които с тази философия се опитват да развият способността и таланта на Тео по този начин. Той се занимава също и с китайска медицина и спазва тин и ян баланса, което е доста интересно. Ние всички знаем, че Роджер Федерер, Надал също практикуват... Също са последователи. Да, практикуват различни техники. Се обръщат и те към философията също, към тези... Ами не е лесно. Огромно е напрежението там и трябва да има и такъв подход. Ще завършим накрая с нещо много забавно, което си ни подготвила. Как борци играят баскетбол? Да, за мен лично беше много странно, така че нека да погледнем клипа. Добре. Да, има кош, доста по-рядко е от обикновеното. Да. Обяснимо е защо, видяхме. Най-вероятно така загряват, да. Нали, имат такива, да могат да вработят, да, упражнения и малко да отпуснат. И, щото е и забавно. Забавно освен, е, да. Освен, че развива много умения. И с тези трика, когато ги видиш да застанат на самото игрище, е доста смешно, защото... Все пак... Така е, и с тази структура тя е съвсем различна от тази на баскетболистите. Да, че... но само общото е според мен топката и състезателното поле, нещо друго. Но от време на време, да, получава им се, вкарват кош с много големи мъки, ако успее някой, нали, да излезе от хватката, която има от съперника. И ако не се е развила вече ситуация на истински, на истинска борба. Битка от борбата. Да. С това завършваме в сутрешния влог тази сутрин. Благодаря ти, Есмерая, и честитихме празника и на християните, и на мюсюлманите тази сутрин. Накрая само ви предупреждаваме, че днес е четвъртия ден на мъртвото вълнение. Морето е опасно и дърпа. За това предупреждават от северния плаж в Бургас. Разбира се, то не е само за този плаж, а изобщо за Черноморието. Опасен ден, знаете и поверието, че днес Свети Илия взема жертви в морето, така че да го почетем, да бъдем внимателни. А вие бъдете с нас и утре в 8. Тук ще бъде на гости Димитър Маджаров от община Бургас, който ще ни покани на изключително интересни фестивали, летни събития, концерти, изключително разнообразна програма, събития, които да посетим през горещия август, който идва. Тук ще бъде и Катя Белчилова, тя пък ще ни покани на сладоледения уикенд, който вече е любим на всички бургазли и гостите на града. Ще го има и тази година. От нас, довиждане, до утре в 8.